DJ. Ajde, Batko! Ajde sas, me voli divide Marija i Svata i jas. Hiljada pъти настоявам да звучи на макс. Исус си качвам 1000 евро само за талант. Само за президента, музикалните гиганти. Айде президента! Йо, йо, йо! И от Пате Гелето за неговата любов специално. Специално за президента на ромите. Специален поздрав само за най-красивата абитуриентка. Зарайна, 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 Райна, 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 Райна. Стола Бармани и Лига, поздрав специално от Кака ми Елисавета. Поздравят всички братовчери. Също така за най-хубавата абитуриентка, за най-красивата, за Райна. Също така за братовчеда Методи и за неговата съпруга. И за най-големия, за батко Сотир и за Стефи. И Зурна Башалена пожелание. Айде Зурначи. Йо! И Зурна Башалена. Мировните кендеридиридиридира. Такти, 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 аха, че. Такти, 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 такти. Ой си първо ниво, туме си е трета класа. Ри, до, ри. Айде машино, сила! О, до как Елисавета да бъдат специално за абитуриентката и за най-готените родители и за най-готения кавалер за Алига! Йо! Айде шампиони, яше фамилияки!